Историческият роман на Иван Тренев «Вратите на царевец» ще ви върне далеч във времето, чак до началото на 13 век. Време, когато трябва да се избира между честта и безчестието, когато трябва да се отстояват принципи и идеали, да се воюва за справедливост и хармония на човешките отношения. Вратите на царевец се отварят и ставаме свидетели на време, когато един цар е бесилен да осъзнае, че не може да бележи летописа на отечеството със своя знак, защото е недостоен. Един цар, който гони богомилите като беззаконници, а сам изпада в беззакония. Цар Борил, узурпаторът, който иска да укрепи царството, опирайки се не на своя народ, а на неговите врагове. Остава само надеждата, че прогоненият законен цар ще се върне. Ще се върне Иван Асен II от Галиция и ще разшири границите не само на България, но и на българския дух. А ще успее ли разберете в книгата на Иван Тренев «Вратите на царевец».